Здравейте, казвам се Енчо Тилев и през 2011 година завърших бакалавърската програма Руски език и немски език. През 2009 и 2010 година бях избран за студент на годината в областта на хуманитарните науки от Министерството на образованието. Съпредседател съм и на лингвистичния клуб в Пловдивския университет. Радвам се, че избрах да получа филологическото си образование именно в Пловдивския университет, защото възможностите за себеизява тук са много. По време на следването си се обучавах по програми за студентски обмен Еразъм в университети в Белгия, Русия и Германия. Като студент съм участвал в конференции и семинари в фестивали на руски език в Санкт-Петербург, Краков и Варшава. Участвах и в асамблеята на фонда Руски мир. Аз съм Иван. Уча руска филология. Тази година съм трети курс. Избрах тази специалност, защото исках да усъвършенствам руския си език, който учих известно време в Москва. Щастлив съм, че след 2 седмици заминавам за Вроцлавек, град в Полша, по програма Еразъм за 4-месечно обучение. Пожелавам същото щастие и на вас, когато му дойде времето. Аз пък заминавам за Естония и ще уча там един семестър в Талинския университет. Много наши колеги заминават за Германия, за Чехия, за Унгария, за Турция, за Испания, за Италия. Мисля, че е важно за вас да знаете, че не само ще задълбочите познанията си в областта на руски език, литература и култура, но и ще придобиете практически и професионални умения в различни сфери. Преди месец имахме участие в първия научно-практически семинар по превод за млади русисти, в който имахме удоволствието да общуваме с руските писатели Борис Евсеев и Алексей Шорохов. Също така да черпим от опита на българските преводачи Надя Попова, Иван Тотоманов и Емил Николов. Здравейте, приятели! Казвам се Нина Йорданова и съм 4-ти курс български и руски език в Пловдивския университет Паисий Хилендарски. 4 години аз съм част от семейството на университета и то ми даде страшно много възможности да пътувам, да се развивам, да срещна страшно много хора. Една от тези възможности беше проектът "Студенти по пътя на книгата", който беше проведен съвместно с Министерството на образованието. Продължителността на проекта беше 1 година и в това време ние имахме възможност да се срещнем както с преводачи, с редактори, така и с рекламния екип на издателство Летера, да се занимаваме с дизайн на книга, да се срещнем с маркетинговия екип. Имахме възможност да вземем участие в радиопредавания и да бъдем част от панаира на книгата. Или накратко, успяхме да съчетаем полезното с забавното. И сега, когато съм пред финалната права, аз имам възможност да избирам каква искам да бъда. Преводач, редактор, преподавател, журналист или пък нещо друго. Здравейте, аз съм Оля, уча руска филология 3-ти курс. Преди година и половина към филологически факултет заработи Център за руски език и култура, който е не само най-красивото и уютно място за работа в университета, но и разполага със съвременна техника, богата колекция от учебна, научна, художествена и специализирана литература, мултимедийни продукти и шедьоври на руското кино. Това е място, където вие ще имате безплатен достъп до платени руски електронни бази данни, ще можете да четете вестници и списания, да слушате руска музика и да гледате руски телевизия. Ще ви очакваме да се присъедините към нас. Ако искате да научите повече за нас, посетете профила ни във Facebook, специализираните сайтове на факултета. Ще се убедите, че не само учим и творим, но и умеем да